Здравейте и добре дошли в следващият влог. Тук съм на една автомивка и ще мием бегачката, защото днес ще пътувам за София. Да, ще пътувам вече на София, няма как, такива собствената. И трябва да измия, защото тези дни ще я карам на сервиз да я обслужа. От дискове до мотори, предполагам. В смисъл, всичко ще мина, да видя дали всичко е наред, защото сезона започва. Има доста каране, до университета особено, докато не почне сега, естествено, защото няма как. Сега ще измием набързо и така. Здравейте и добре дошли най-накрая в София, след две седмици забавяне някъде. Сега съм се запътил към работа, понеже ми се ходи, не знам що. Кой ми се в офиса да видя колегите. Тези дни ходихме на картинг, може би сега ще гледате картинг, докато аз стигна до офиса. Приятно гледане, беше много готино между другото и надявам се да има постоянни такива картинг спортни видеа, така че да, айде!
тук, да я затваряме и няма представа. Трябва да го спра. Тя ме си фърли купичката. И така, вече съм в къщи и дойде време да изтеглим победителя от миналия път. Та някъде сега в момента на екрана, може би вдясно, ще виждате как се тегли избрания човек. Писах му в Instagram, надявам се да ми отговори. Ако не ми отговори, най-вероятно ще изтегля още един. И да, за сега е господин Черешаров, мисля, че беше, ако не се лъжа. Извинявам се, ако съм ти объркал фамилия, име. Да, Костадин Черешаров, мисля, че така беше човека. Тогава той е първият спечелил за сега. Та, ако искате да участвате и вие в такива мини раздавания, гледайте клиповете до край. Окей? Да, не забравяйте да се абонирате, да ме последвате в Instagram, защото там някой път качвам доста полезни, интересни неща относно YouTube, клипове, относно giveaway, относно всякакви работи. И така, ден втори в теглянето на победителите. Предишният господин се отказа от печалбата. Да, изтеглих нов Shadow Boy, мисля, че. Да, е тук някъде отясно, пак ще го видите. За сега ще му пишем, надявам се вече той да отговори, понеже даже познава и грачето, където бях с тротинетката за. Всъщност аз мисля, че го знам човека, кой не съм много сигурен. Познава и грачето на север, където бяхме с тротинетката да караме там по дивата река по Дънава. Та да, надявам се да ми отговори. Ще се видим следващия петък. Айде!